Направиме там участник на Блажения събор. Това е мечтата и желанието на всеки един от нас един ден да се намерим в Неговата слава. Не чрез нашата праведност, а заради Неговата. Ако си спомните, в неделя говорихме за уникалността на нашия Господ и Спасител в Евреи 6 глава където се казва, че Той е наше прибежище. И набързо ще искам да мина върху тези неща още един път, за да можем лесно да надградим. Прибежище е думата, когато ти си беженец, ти имаш нужда от помощ. И ако се спомните в Стария Завет, имаше градове прибежища, имаше места, където а, може да отидеш и да се скриеш от гнева на хората, срещу които си съгрешил. Исус е нашето прибежище. И докато си в този град прибежище, ти си в безопасност. Докато сме в Христа, ние сме в безопасност. Другото, което текста ни казва, че тая надежда, това прибежище е всъщност една надежда, която е толкова здрава, че тя е като една котва, която се е закотвила в Светая Светих, най-святото място, в Божието присъствие. И причината е, че Исус и една много интересна титла бе дадена за Него, за първи път в Библията, като наш предтеча отиде там, преди нас отиде, приготви пътя, плати цената за Твой и за моя грех, за да можем ние да имаме свободен достъп до Господа, до светая светих. И след това завършихме с това, че Той в момента изпълнява ролята на един първосвещеник към Тебе и към Мене. И обърнахме внимание на факта, че като първосвещеник, той не е един вече, който. Държи Божия гняв да не се излее върху нас, напротив, Бог вече ни е простил в Христос, а един, който се моли, който ходатайства за нас. И завърши с една много интересна фраза: споредчина на Мелхиседек. Тази вечер ние ще започнем да разглеждаме тази странна фигура в Библията Мелхиседек. Споменате в три книги в Библията, Днес ще разгледаме една от тези места и тя е много важна, защото първо много малко се казва за нея, от друга страна пък цялата книга Евреи ни казва, че Исус е толкова уникален, велик първосвещеник, какъвто беше Мелхиседек. И кой е този, какви са тия неща, по какъв начин ще можем да обърнем внимание на на този текст да разбереме какво Словото иска да ни покаже чрез тази личност. Преди да влезем в текста, искам да ви разкажа а, битие 13 и 14 глава и след това ще прочетеме текста, върху който ще се а, фокусираме. Битие 12 глава Господ се явява на Авраам и му казва от Тебе ще те благословя, ще те преблагословя и ще се благослови целият народ. И Авраам стана, за племаника си Лот и тръгна от Харан. В 13 глава виждаме, че Авраам, извинявайте, в 12 глава виждаме, че Авраам стига и идва глад в обещаната земя, в хананската земя и Авраам трябва да отиде в Египет. И като верен на Бог човек, спомняте ли си какво прави с жена си? Казва я, Бе, ти си много красива, египтяните като видят хубави момичета и тръгват да да ги харесват и майстрак да не ме убият. Той човек, на който Бог му обещал, че чрез него се благословят народи, поколения и целия, целия свят. И казва, айде да излъжиш, да кажеш, че си ми сестра, за да може и на мен да ми е добре, и на теб да ти е добре. Влизат в Египет, разбира се, веднага забелязват. Явно е била голяма красавица Сара. Веднага забелязват и чак Фарона я взима при себе си. И ни се казва, че Аврам и много добитък, и много богатства, и всичко било перфектно за Адам. Обаче той, който пази Божия народ, не спи. И той няма да остави неправдата, които Божиите хора вършат да, да просперира. И Бог започва да удря думът на фараона. И Фарона в един момент се усеща и казва на Аврам, представете си, безбожника казва на Божия човек, ти защо ми излъга? Защо каза, че жена ти ти е, е сестра? Аз нямаше да я взема. И сега гледай какво зло ми навлече. И както идея, Връща Сара обратно и фараона дава още повече пари, богатство, добитък и всички неща. На Авраам и се казва, че Авраам излезе от Египет страшно богат, страшно благословен. Обаче това не беше чисто благословение, защото в Всеваща глава веднага виждаме един спор между хората на Лот, неговия племенник и между Авраам. Тоест Авраам толкова вече много има и Лот има че вече земята не могат да се я поделят и почват да имат свади между овчарите на Лот и между овчарите на Аврам. И решават двамата, че трябва да се разделят. Един вид, богатството, което Аврам спечели от Египет, всъщност доведе до раздялата с неговия племенник с Лот. Нечестно спечелено богатство никога не е за благословение. И ни се казва, Авраам му казва, ако ти отидеш на изток, аз ще отида на запад, ако ти отидеш наляво, аз ще отида на дясно. Авраам наистина с бащинско сърце му казва, ти си избери, къде е най-хубавото. Историята ни казва, че Лот поглежда към Содом и Гомор. Ние ги знаем тия градове а, с много лошо а, много лош смисъл, така са познати в Библията, обаче ни се казва, че по това време те са били плодородни като райската градина, като господната градина. Та Лот не е бил глупав и Лот казва, аз ще отида на там и отива на изток, по-близо към, към тия градове, които са, сайно със са своя си а, имот и така се разделят с Аврам. В следващата глава това, което разбираме, е, че изведнъж на четирима царе от север, им хрумва да нападнат царете, които са около Содом и Гомор. И образувате една армия, заедно с други армии. Като кажа царе, представете си кметове на, на градове. Не са били някакви огромни армии или огромни царе. По това време най-големия град, който е бил познат е, може би бил 100 000 човека. Содом и Гомор може би са били между 15 000 и 20 000 човека. Така че не са били някакви огромни, огромни армии, но все таки, това е било по това време и са тръгнали да, да водят битка едни с други. Царете от север побеждават царете на Содом и Гомор и там още две-три места и взимат и а, целият народ от Содом и Гомор като пленници, взимат и стоката и, и всичко, което могат да, да награбят. Един от хората, който оцелява, отива при Авраам и му казва плениха лот. И в процеса на развиването на тази история разбираме, че Лот не само е отишъл да живее до Содом и Гомор, а ами ме е отишъл да живее в Судом. Явно той се опитвал да си каже, тази земя е плодородна, тук ще имам изгода финансова, идвам с добитъка си, с инвестициите си, които имам. Обаче няма да отида до крайност да живея в Содом, защото 13 та глава ни казва, че този град е бил известен с злото си, перверзиите си и всички нечисто... нечистотиите, които са там. И Лот си е казал, бе, аз съм в златната среда. Колко от нас обичаме да живеем в тази златна среда? Не съм грешник, судомец, ама не съм и фанатик за Исус. Ей, така в средата. Като ме питат, а, християнин съм. И живее в златната среда, обаче историята ни казва, че няма такава златна среда. Не може да служиш на двама господари. Винаги единия го намразваш. И виждаме в историята, че накрая Лот, който живее близо до Содом, накрая се оказва, че живее вътре в самият Содом. Това е преди Содом и Гомор да бъдат унищожени. Та, може би, ако ще извадим морални полуки от историята до тук, е, че нечестивото богатство никога не носи благословения. И когато живееш в по-човешки златната среда или сивата зона между Божието и между грешното, никога не може да стоиш там. Тя не е никаква зона. Автоматично ти отиваш към Содом, към, към злото. И проблема на Лот беше много труден. А днеска, докато се подготвях, се, се, замислях. Лот беше част от Божието обещание на Аврам. Ако той беше останал с Аврам, благословенията, които Господ ще е да даде земя и тия неща, ще да останат и, и, и за Лот. Обаче Лот избра да прави пари там, където хората не се покланят на Бог и парите са нечестиви. И си казвам, ако аз съм на мястото на Лот и виждам какви чудни дела Бог прави в живота на Авраам и респективно в моя живот, защото аз съм се с Авраам, нали, ако съм, ако, съм, Лот, и тръгна да живея в място, където искам да правя, да просперирам, може да не е пари, и да просперирам, обаче съм сред хора, които не почитат Бог, не почитат Неговия начин на живот. И аз пожелая да живея по техния начин, обаче имам страх от Бога. И хем искам, ама не мога, защото страхът от Бога ме възпира. Това ме прави абсолютно човек, който нямам никаква наслада от живота. Та когато се мъчиш да живееш по средата, в златната среда, ни много в греха, ни много в Бога, не успяваш никога. Никога не си щастлив. А, и по Божия път не се печели бързо. Божия път е бавен, постоянен, като валяк. Той минава, той благославя, той изгражда, той възстановява. Ако трябва да чупи, ще чупи, но после ще го изгради наново, за да може Божия човек да бъде готов, съвършенно готов за всяко добро дело. Това, което света предлага е на момента. Штракаш си с пръсти, идвате. Това, което греха предлага е на момента. Насладата е мигновена. После може да боли глава, ама въпросът е на момента, защото ние сме хора, които живеем за момента. И това е нещо, от което имаме нужда. Та лот по-човешки избра по-хубавото. Избра мястото, където прилича на Господната градина, на Едемската градина, на хубавото място. Обаче в дългосрочен план, живееки сред невярващи хора, ти страдаш като невярващ човек. Той беше живял в град, който влезе във война с друг град и накрая стана пленник на една такава битка. Историята продължава, че както казахме на Авраам му обаждат че челот е хванат, той взима 300 от своите си обучени мъже и това не означава специални части, командоси или такива неща. Просто хора, които могат сигурно да хвърлят копия и да, да удрят с пръчката по-здраво. По не е имал армия, това искам да кажа. И отива и Господ му дава в ръцете да победи четирима царе и ги гони над 200 км. От тук до Бургас, представяте ли си? Казва съм на север от Дамаск. И ги гони и, и а, ги побеждава и връща плячката и връща хората и всичко връща и се прибира обратно. И частта върху която искам да се спреме, пътят на Аврам обратно, за да върне нещата, където хората са взети от областта на Содом и Гомор. За тая цел ще поне да се изправим в уважение към Божието Слово. И да отворим на глава на битие глава 14. Това е момента, в който Авраам се връща обратно от тая победа и ще бъде посрещнат от тия царе, които първо са били победени, но въпреки всичко си остават царе и ще му дадат сигурно някаква почет. Битие глава 14, стих 17, който не е намерил някъде да слуша. И като се върна Авраам от поражението на ходологомори на царете, които бяха с него, Содомският цар излезе да го посрещне в Савинската долина, която е царевата долина. Значи Авраам се връща и царя на Содом сигурно е голямо пиржество, защото го чака за да му върне това, което му е било откраднато. Идва стих 18, най-странният стих. Така и Салимският цар Мелхиседек, който беше свещеник на Всевишния Бог, изнесе хляб и вино и го благослови Аврам, като каза благословен да бъде Аврам от Всевишния Бог, създател на небето и на земята, благословен и Всевишния Бог, който предаде неприятелите ти в твоята ръка и Аврам му даде десятък от всичко. А Содомският цар каза на Аврам, дай ми хората и мота задръж за себе си. Но Аврам отговори на Содомския цар, аз дигнах ръката си пред Господа Всевишния Бог, създател на небето и на земята, и се заклех, че няма да взема нищо от твоето, нито конец, нито ремах за обувки, да не би да кажеш, аз обогатих Аврам. Приемам само два, което изядоха момците и дела на мъжете, които дойдоха с мен. Анер, е Анер и Мамри, те нека вземат дела си. Може да седнем или да братя и сестри. В тази история виждаме един огромен изпит за Аврам. Аврам с 300 човека побеждава 4 -ма царе, които вече са победили. Т.е. те са имали вкус на победата. Такъв човек трудно се побеждава. Те са взели плячка, взели са пленници, взели са всичко. И в като победител се връща и текста ни казва, че царят на Содом излезе да го посрещне в Савинската долина. Те фрази на нас могат да се мислят, че едно го чака на вратата, ама това е било цели свити, цели хора, цели празненства, може и оркестър да има, може и какви ли не неща. Аврам е щял да бъде почетен, Аврам е щял да бъде издигнат, нали? той спасява цялата долина от, от унищожение. Обаче в момента на тая радост, на, на това предстоящо першество, което ще дойде, изведнъж в текста се появява една личност, която до сега никъде не е споменавана. Появява се длъжност, която до сега в Библията не е спомената. Свещеник. За първи път думата свещеник се споменава тук. Появява се име на Бог, което до този момент не е било известно, в, в Библията не се споменава. Всевишният Бог, Ел Елион. Та нещо става в този текст, което е много интересно. Тая личност, Мелхиседек, изведнъж излеза, прави нещо и изчезва и се появява хиляда, може би 1500 години по-късно в Псалом 110. И след това Псалом 110 изчезва и се появява хиляда години по-късно в Евреи. Глава 5, глава и глава 7. Какво е уникалното на, на тази личност? Днес ще разгледаме частта, която говори за, за момента, където е в, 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 в битие. За първи път срещаме думата закон няма. Няма левити. Няма 12 племена. Авраам те първа, още няма Исак. Никой няма. Никой няма. Всичкото е гол, чисто, по никакъв начин. Историята е много интересна. Изведнъж тоя е Мелхиседек се появява и не се описва какъв е. За да обърнем внимание на това какъв е, ни помага книгата Еврей. Най-прекрасното нещо е Словото да тълкува Словото. Може да отворите на Еврей 7 глава. Ще прочетеме само три стиха, които описват личността. Мелхиседека в неделя над служба ще разгледаме в по-голяма дълбочина тия стихове. Казва се Еврей 7 глава 1 стих Защото този Мелхиседек Салимски цар свещеник на Всевишния Бог който срещна Авраам, когато се връщаше от поражението на царете и го благослови на когото Авраам отдели десятък от цялата плячка той, който е първо по значение на името си цар на правда, а после и салимски цар, цар на мир, без баща, без майка, без родословие, без да има или начало на дни, или край на живот, но приличен на Божия син, остава за винаги свещеник. Какво научаваме за Мелхиседек тук? Определено не е Божия син. Не е Исус Христос. Що се казва, че е оприличен на Божия син. Но кой е Милхиседек? Текста ни казва тук, че неговото име е уникално. Мелек е еврейската дума за цар, Седек е за правда. Та най-вероятно това може да му е титлата. Цар на правдата. И царува в град, който се казва Шалом, което означава мир. На еврейски има една представка, която всъщност е дума, означава Еру, означава град. Еру Шалом означава Ерусалим, град на мир. Та става въпрос, че той Мелхиседек е цар на град Ерусалим, град на мира, но и той е и нещо друго. Той е цар и свещеник. От историята, която ние познаваме, Имаше двама царе, които пробваха да бъдат и царе, и свещениците. Единия беше Саул. Господ веднага го изхвърли. Втория беше Озия. Той отиде, не знам какво му стана, отиде и реши, че той трябва да кади на Господа. Свещениците му казаха, Озия не е за царете да кадят. Излиза е по-бързо от храма. Той въобще не го интересуваше и, знаете, удари го проказа и уж царама беше заврян в в царския си палат прокажен и никой не идваше при него, дори не можеше и да, да управлява. Та, тая личност е много уникална, защото имаме и цар, имаме и свещеник. А, в закона се забранява един човек да държи двете титли. И да е цар, и да е свещеник, защото цар неизбежно ставаш политик. Управлението е с политиката. А свещеника е връзка с Бог. Там, там политика не може, няма как а, да има. Но Мелхиседек е цар и свещеник. В неделя, като дойдем на църква, ще разбереме, че Исус по същия начин като Мелхиседек е цар и първосвещеник. Твоя и моя първосвещеник. Цар на царете, Господ на господарите, казва откровение. Каква е ролята на Мелхиседек тук? Аврам се връщаше от победа. Царят на Содом сигурно щеше да му, му, направи много пушек, много дим, много фанфари, сигурно манифестации щеше да има за всички тези работи. Има вероятност Аврам, понеже знаем, че не е перфектен, като тебе и мене, да се самовглъби. И в момента, в който той тръгва и вижда тая першество и тия велики неща, Изведнъж идва Божият свещеник Мелхиседек, царя на правдата, цар на град на Мира, който е свещеник на Всемогъщия Бог и му казва, Благословен да е Бог и Аврам, и Бог, който даде победата на Авраам. Има вероятност Авраам до такава степен да се е забравил, само забравил, че той е победил, че имаше нужда да дойде един посредник между Него и Бог. Като Първо свещеник и да му напомни Авраме, победата ти е дар от Бога. Авраме нека да, да чуем думите, така и Салимския цар. Салим е шаломския цар. Мелхиседек, който беше свещеник на Всевишния Бог, изнесе хляб и вино и го благослови, като каза, благословен да бъде Аврам от Всевишния Бог, създател на небето и на земята. Благословени Всевишния Бог, който предаде неприятелите ти в твоята ръка. Ще кайш, че ролята на Мелхиседек в тези три стиха беше да дойде и да благослови Авраам, но да му напомни същевременно, че тая победа е Божия победа. Авраам нищо не направи. Господ беше този, който му даде победата. И до тук може да разбереме каква е ролята на един свещеник. Той е посредник между Бог и човек. Ако евентуално кривваш в пътя, той те поправя. Текста в Евреи ни казва, че Исус Христос е свещеник според чина на Мелхиседек. Словото ни казва, че днеска той худатайства пред Бог за тебе и за мене. Той днеска се моли за тебе и за мене. Ние имаме един враг, ама не е Бог. Сатана е. Словото ни казва клеветникът на нашите братя, който ден и нощ ги клевете. Исус Христос е нашата защита срещу атаките на Сатана и Той е нашия посредник, за да имаме правилни взаимоотношения с Бог. Както Мелхиседек пресрещна Авраам и му напомни, че всичко, което има и победата, която има, е дар от Бога, така ролята на Исус Христос днеска е да ни напомня, че всичко, което сме, е заради Божията милост и благодат към нас. Как отиде Мелхиседек при Авраам? с Текста какво ни казва? С хляб и с вино. Може с прасе да иде. Или с телеснещо с нещо от Торат. Ма избря хляб и вино. Как идва Исус Христос при тебе и при мене като наш първосвещеник? В неделя го правим всяка първа неделя. С хляб и вино чрез Неговата жертва. Чрез Неговата жертва ние имаме достъп до светая светих. Чрез Неговата жертва, чрез Господната трапеза, всяка първа неделя ние си спомняме какво Господ е направил за нас. Че победата не е наша, а победата е Божия. И е момент на смирение, защото след като свърши този момент, идва момента, където може да има голяма гордост. И ние четеме в историята, Изведнъж стих 21 казва Содомският цар каза на Аврам: Дай ми хората, а имота задръж за себе си. Върни ми поданиците. Пари аз си набавя. Е ги поданиците, щом имам поданици, ще ги обложа с данъци, аз бързо ще се върна парите. Имота, задръж си го за себе си. Обаче, чуйте как Авраам размишлява, вече е освежен духовно от Мелхиседек. Че всичко, което има, е дар от Бога. Победата му е дар от Бога. Че той е благословен от Бога. Но Аврам отговори на Содомския цар. Аз дигнах ръката си пред Господа Всевишния Бог, създател на небето и на земята. Използва същата дума, която Мелхиседек използва. До този момент Аврам не познаваше Бог като Всевишния Бог. И се заклех, че няма да взема нищо от Твоето, нито конец, нито ремък за обувки, да не би да кажеш, аз обогатих Авраам. Разберете ли тук колко е тънка ситуацията? Бог благославя Авраам, и му дава имот, и му дава всичко. И му казва, ще направя велик. И ако Авраам се беше съгласил да вземе имота от Содомския цар, изведнъж има конфликт. А, Бог го благослови. Как Бог ще го? Аз бях там, когато Содомският цар му каза, взимай цялата плячка, само хората ми дай. Разбирате ли, може да има един компромат относно Авраам. Дама, Бог изпрати Мелхиседек, за да припомни на Авраам, че всичко е от Бог. И той няма нужда от човешко благословение, защото той цар се е нечестив. След малко ще обърнем внимание какво означава и името му. Той цар е нечестив и той цар няма да донесе нищо хубаво. Познавам един брат, който казва, че едно време са го агитирали да гласува и са го подкупвали, са му казвали, ще ти дам 20 лева да гласуваш за Зеди кой си. Той казва, не, не, няма да гласувам. И друг го е питал, аве, вземи парите, пък после за кой гласуваш няма значение. Той казва, не, има значение. Защото после, като изляза, оня ще се развика през цялото село и ще каже, е, оня му дах 20 лева да гласува за мен. Оди, докажи, че не си гласувал за него. Компромат. По същия начин тук имаме ситуацията с Аврам. Да не вземе някой да каже, а благословението му не е от Бог. Благословението му е от Содомския цар от град, който е лош. И между другото, знаете ли как е името на Содомския цар? Вера. Това означава зъл. Авраам щеше да бъде благословен от зъл цар. Много интересна история. Невероятни неща. Днеска, мили братко и сестро, Господ идва при тебе чрез нашия първосвещеник Исус Христос и ти напомня, че всичко което имаш, е от него. И те моли, ако си тръгнал по път на славата, наречен златна среда, ни фанатик за Бог, ни фанатик за греха, престани. Спри този път. Той няма да доведе до добро. Няма да живееш до Судом ще отидеш в Содом. Няма как това нещо да не стане. Поради голямата си милост, нашия Господ и Спасител идва като нашия първосвещеник и посредничи между мене, между тебе и мене и Бог да се откажем от този път. И той не ни, ни дърпа за ушите да ни казва, ако отиш по този път, ти ще се унищожиш и това. Ние това го знаем. Обърнете внимание как отиде Мелхиседе, отиде и каза, благословен е Богът на Аврам. Благословен е и Аврам. И Бог е благословен, че даде победа на Авраам. Днеска, мили братко и сестро, Исус идва при тебе и при мене и ни казва, благословение Богът, в който ти си дал, при който ти си прибегнал за прибежище. Той Бог няма да ти изостави. Но ти може. Защото както си прибегнал, така може да решиш и да не си вече в прибежището. И когато не си, вече, вече отиваш при царя на Судом. И той мои пари да ти даде, и манифестация да ти направи, и да те напудри, и да те направи най-красивия, и да те издигне. Обаче си издигнат от цар, чето име е зло. Не си издигнат от цар, чето име е мир, чето име е правда, който е цар на град наречен, наречен мир. И много добре знаем какво ще се случи в живота ни. Може да не е сега, може да е след два месеца, може да е след две минути. А може да се случва в момента, докато сме тук. Бог обещава, че Той няма да ни изостави. И както на Авраам изпратя Милхиседек, книгата Евреи ни казва, че на Тебе и на мене неизпратен е Христос почина. На Мелхиседек. И това, което разбираме за Мелхиседек в Еврея е, че Той е вечен. Нашият Първосвещеник Исус Христос е вечен. Той вечно ще стои и ще се застъпва за нас и ще ни помага в нашия живот. Така че, мили братисти, нека да не се отказваме от Господа. И като край бих искал да направим една сравнителна таблица между тия двама царе. Защото във всеки данен момент от нашия живот ние трябва да направим избор дали да следваме пътя на Мелхиседек или да следваме пътя на Вера. На царя на Содом или на царя на мира. На град, наречен мир. Кой ще следваш ти и аз? Името Мелхиседек, цар на правдата. Вера означава злият. Кой ще се... Няма златна среда в Библията, мили брати и стри. Човешкият живот така е устроен. Или расте, или умира. Няма такова плато, което ние сме се обичали. То, ни тук, ни там имаме едно такова ничия земя. Няма такова нещо. Каква е същността му? Той е праведен. Самото му име казва, че е праведен. На другия, зъл, грешен. Къде царува? Цар на Салем, което означава мир. Ние знаем, че това става въпрос за Иерусалим. Другия е цар на Содом. Ние като чуем Содом и изтръпваме, що знаем какво стана там и защо Бог ги унищожи. Нямаше праведни хора. Какво прави Мелхиседек? Благослави Аврам, възстановява Аврам, нахранва Аврам и предпазва Аврам. Какво прави Вера? Иска си своето, а за Аврам каквото остане. И разбираме, че в той, което остане за Авраам има една кука, която може да го хване, ама Авраам Господ му даря мъдрост да не вземе да каже после, че Вера ме е благословил. Какво получава Мелхиседек? Авраам се подчинява на Мелхиседек и му дава десятък от това, като признава, че Мелхиседек е над него. Какво прави Вера? Авраам не се подчинява. Там защо? Авраам не е глупав. Авраам знае, че Вера е зъл. Вера не е от Бог. Авраам знае, че Мелхиседек е от Бог, защото го благослови, възстанови, нахрани и предпази. Извода какъв е? Бъди като Авраам и иди при Божият първосвещеник. На кой се кланя? Свещеник на всемогъщия Бог. А вера? Не на всеки може да се кланя вера. Но самото му име. Моля се тази вечер да няма тук някой от нас, който да се кланя на вера. Да следва вера. Да върви по обещанията, които вера дава, по парите, които вера може да даде, по начина на живот, който вера може да доверя, защото това е живот на погибел. Няколко глави по-късно и вече няма судом, няма гомор. И до ден днешен злия го няма колкото и да се е разлистил, колкото и да е мощен, колкото и да е развит, текста казва, изведнъж го няма и ще го търсиш и не можеш да го намериш. И още не знаят къде е Содом и Гомор. Има много предположения, но ги няма. Защо? Той е цар. Няма. Но има един друг, който е твой и мой първосвещеник. Споредчина на Мелхиседек. Той е цар на царете и Господ на господарите. Той е толкова силен, че не щете равенството с Бога за нещо, за което да се държи, но смири себе си от любов към тебе и към мене. И стана човек от любов към тебе. Представете ли си Бог, който е всесилен, всевластен, се можеш, се знаеш и да се ограничи в тяло, в време, в пространство, Това много навеждане трябва. На тебе и на мене, за да се унижиме, няма нужда много да се наведем. И отгоре на всичко не е само стана човек, ами текста казва и слуга на хора. Второ унижение. Спомни ли си, когато изминозете на, на апостолите? И не е само това, ами умря на смърт. Най-позорната смърт за онова време. Защо? За от любов към тебе и към мене. И разбира се, Бог го възкреси. И го сложи над всеки друг, така че да няма спасение в никое друго име, освен в името на Исус Христос. Този Исус днеска идва при Тебе и при Мене, като нашия първосвещеник, споредчина на Мелхиседеков, и ходатайства между Тебе, Мене и Бог както да ходатайстваше между Авраам и Бог, да оставиш пътя на нечестие, който вървиш. Не дей да живееш в златната среда. Няма. Нито е златна, нито е среда. Не може до Содом да живееш. Винаги отиваш в Содом. Господ днеска отправя това предупреждение към нас. Според чина Мелхиседеков. Остави този начин на живот. Иди при Христа. Той няма да те изостави. Тамили, братя и стри, Бог да ни благослови и с тия думи, да, предупреждение, ама Бог знае, що на предупреждава. Или си в лапите на злия, или си в лапите на праведния. И ако аз трябва един ден да застаня пред Бог, кой искам да ми е посредника? Исус защото чрез неговата кръв, като претеча, той приготви място за мене, като умилостиви Божия гняв. Вера, ми вера го няма. Тук е и повече край. Никъде го няма. На кой днешно време ти се не осланяш? Ако си тръгнал към вера, нека тази вечер бъде момента, в който да скъсаш пъпната връв. Нали знаете какво е пъпната връв? Това, което дава храната на бебето. Той не еде през устата. Той еде през пъпната връв. Нека тази вечер бъде момента, в който пъпната връв да я срежеш, за да може Бог да те храни със своята си благодат, със своята, със своята си милост. Остави се в Божиите ръце. Кажи НЕ на вера. Да не вземе после да каже царя на Содом ме благослови. Да не вземе после да каже всичкото, което той има, е от дявола. Щото той няма да устои когато дойде злия ден, да нека бъде за някой от нас момент на покаяние. За някой за някои от нас, пък, които сме тръгнали да си мислим, да сме така наречената златна среда, ние не знам, що нашия народ се обича в златната среда, големи сме дипломати. Само че при Бог това не, не върви. Той е всесилен, всевластен. Той е Ел Елион, Господ Всемогъщи, твореца на небето и на земята и на морето. И на всичко като Него друг няма. И този Бог днес идва при теб чрез своя син. И те призовава да се покаеш, да се отвърнеш от пътя на живот с цар вера. И да живееш с царя намера. Та нека това е първата молитва на нужда. Лично покаяние. Тай вечер, като се приберем вкъщи, нека да умислим живота си. Да не е първично емоционално по вера ли вървя или по Божия син вървя? Кой е пътя ми? Единият път на погибел. Гаранция хиляда процента. Бог го е казал. Другия път е път на благодат, на радост, на мир и на правда, защото Бог е направил този път. Нека бъде време за равносметка за всеки един от нас.